Така, значи, както разбрахте вече, предстоят ни исторически доклади, презентации, видеопрожекции по тема Априлско въстание, така че нека да започнем. Давам думата на Мирослав Иванов, ученик от 8-ми клас към профилиране на гимназия доктор Иван Иванов Берковица. Той ще представи доклад на тема Априлското въстание, как саможертвата се превърна в история. Заповядай. Благодаря. Априлското въстание. Как саможертвата се превърна в история. Априлското въстание е едно от най-паметните събития в нашата история. Разкрива смелостта, готовността за саможертва и силата на българския дух. Героите на Априлското въстание доказват, че свободата има висока цена, но любовта към родината е по-силна от страха. Тяхната саможертва оставя дълбока следа в историята ни и поправя пътя към освобождението на България. По своята организация, териториален обхват, политически последици и значения, Априлското въстание е най-величавата и най-трагичната проява на освободително движение през Възраждане. Както казва идеологът на Българското национално освободително движение Георги Сава Раковски, любовта към Отечеството превъзхожда всички световни добрини и тя е най-утешителната мисъл за човека на този свят. Тези мъдри думи са израз на национализма и патриотизма, пример за готовност за саможертва, която била приемана като висша добродетел от възрожденските българи. След неуспехът на Старозагорското въстание през септември 1875 г., отчитайки сериозните политически и икономически затруднения на Турция, младите дейци на революционното движение изграждат Георгиевския революционен комитет. Той трябвало да подготви ново въстание. Комитетът разделил страната на 5 революционни окръга, според Никола Бретенов и Стоян Заимов. Според Захари Стоянов, революционните окръзи били 4. Първи революционен окръг – Търновски, трябвало да играе ролята на ръководен щаб, обхващал региона на Велико Търново и Северна България. За главен апостол бил определен Стефан Стамболов. Втори революционен окръг – Сливенски, обхващал източна Стара планина и района на Сливен. Главен апостол бил Иларион Драгостинов. Трети революционен окръг – Врачански, обхващал северо-западна България, апостол бил Стоян Заимов. Четвърти революционен окръг – Пловдивски, обхващал Средногорието и част от Родопите. Главен апостол бил Панайот Волов, подпомаган от Георги Байковски. Пети революционен окръг – Софийски, трябвало да обхваща Софийско и вероятно Македония. За апостол бил определен Никола Бретенов. Обаче, поради организационни причини, провал и арести, функциите на този окръг трябвало да бъдат поети от Врачанския окръг, което не се случило. Назначаването на военни инструктори за всеки революционен окръг показва, че били отчетени слабостите от предходното въстание. Военната стратегия била отбранителна с дълговременна съпротива в укрепени планински центрове. Предвидени били и терористични акции по ЖП и телеграфни линии, подпалване на големи селища и други. Подготовката трябвало да започне незабавно, тъй като факторът време и този път бил подценен. Започнало възстановяване и разширяване на комитетската мрежа, макар и на някои места тя да останала недостатъчно развита. Съставът е най-често от учители, свещеници, занаятчии, търговци, по-будни селяни, хора с авторитет в общността, които могат да влияят на другите. Основни задачи са подготовката на населението за въстание, събиране и укриване на оръжия, пушки, ножове, пищови, барут, събиране на средства, изработване на въстанически знамена, полагане на клетви и поддържане на революционния дух и връзката с апостолите между отделните селища. Незадоволителна била военно-техническата подготовка. В Сливенски окръг заложили на четнически действия, а не на масово наддигане. Най-трудно вървяла подготовката във Врачански окръг. Най-енергична била подготовката в Пловдивски окръг. Недостигало оръжие, което се доставило най-вече по контрабанден път, но не липсвал ентусиазъм. Доказателство за които били изработени черешови топчета. На 14 април апостолите свикали събрание в Оборище, на което Георги Бенковски получил извънредни пълномощия за ръководство на действията. Отново била подкрепена отбранителната тактика чрез 11 укрепени центъра. Определено било и времето на избухване. Май 1876 година.
След събранието в Оборище е извършено предателство и турските власти подготвили масови арести на дейци от Копривщица. Предупреден за това, Революционният комитет провежда спешно заседание и взема решение за действия. Под звъна на църковни кампании и гърмежа на пушки, Тодор Каблешков изпратил в Панагюрище своето кърваво писмо. Той обявява началото на априлското въстание, 20 април 1876 година. В него Каблешков описва героичните събития в Копривщица и призовава другите въстаннически центрове да се вдигнат на борба. Особената му значимост идва от факта, че е подписано с кръв, символизираща саможертвата за свободата. Този документ остава завинаги символ на българската борба за независимост. Събитията от 20 април бързо намерили последователи и в следващите дни възстанали селищата Мечка, Стрелча, Коибрене, Петрич, Батак, Перущица, Брацигово. Георги Бенковски формира подвижна чета, която бързо се придвижва между възстаналите селища, отблъскала нередовна турска войска, Баши Бозук и вдъхвала увереност на въстанниците. Още от самото начало обаче срещу българите се изправил многоброен и добре въоръжен противник. Първоначално башибозушки групи, последствие редовна армия и запасняци. На мюсюлманите било раздавано оръжие в държавните складове и били призовавани за разправа с неверници. Срещу 8 до 10 хиляди зле въоръжени и разпокъсани въстаннически сили били изпратени 80 хиляди башибозуци и 10 хиляди редовна армия, снабдена с оръжие и артилерия. Падането на Стрелча било опасен пробив в сърцето на възстаналия район. Последвал Еледжик, Панагюрище, Копривщица. Не оправдава надеждите и черешовата артилерия, описана вълнуващо от Иван Вазов в романа "По дивото". Героична била съпротивата и в Перущица под ръководство на Спас Гинов, Кочо Честименски, братя Тилеви. Те успели да отблъснат няколко башибозушки атаки, но след изпращането на редовна армия били принудени да се оттеглят и да се укрият със семействата си в църквата, където сложили край на живота си. Баташкото клане е безспорно един от най-кървавите епизоди на априлското въстание. Между 2 и 4 май е извършено масово клане, предимно на жителите на селището, а не на въстанници. Не са пощадени нито жените, нито децата. Загиналите са над 1500 души. И не случайно точно тези българи влизат в репортажите на Макгахан и Стайлър и заставят Европа да ускори разрешаването на източния въпрос. В останалите революционни окръзи въстанието не получава така желания масов характер. В района на Търново голяма част от дейците са предварително блокирани от турските власти, но въпреки това успяват да организират малки чети. Именно такава е четата на поп Харитон, която прави чудеса от храброст и успява да задържи редовната турска армия 9 дни на Дряновския манастир. В Габрово четата на Цанко Доставанов вдигнала на въстание селата Кръвеник, Батошево и Ново село. Независимо от доброто ръководство на дядо Филю и Йонко Карагюзов, въстанието било потушено. Ентусиазъм не липсвал на въстанниците, а оръжие дава. От 480 въстанници в Ново село, само 50 били въоръжени. В Сливенски революционен окръг също действали няколко чети, макар там въстанието да било значително по-ограничено. Въпреки незначителните мащаби на борбата, населението било подложено на зверства, връхна точка на които бил разгромът на мирно село Бояджик, където са били избити над 2000 души. Във Врачански окръг така и не се стига до реални военни действия. 2 пъти се събирали и разотивали поради липса на оръжие и план за действие. Междувременно и обстановката станала неблагоприятна поради съсредоточаване на турските войски на границата с Сърбия. Най-ярката проява на българската емиграция зад граница в подкрепа на априлското въстание била Ботевата чета. Опитите на четниците да бъде увеличено местното българско население остана без успеха. Героизмът им бил съпътстван от низ от предателства. На 16 май, едновременно с Ботевата чета при Тутракан, начело на малка чета преминал воеводата Таню Стоянов. След няколко сражения и тази чета била унищожена.
последни били четите на Тодор Великов в района на Видинско и Сидър Гранчаров, унищожена в подножието на връх Мургаш. Причините за неуспеха на априлското въстание са много. Трябва да се отчете като фактор за неуспеха неблагоприятната външнополитическа обстановка, слабата известност на българската национално-освободителна кауза и мястото на България в европейската геополитика. Най-често причините се търсят в недостатъчна подготовка на българското население, липса на оръжие и боен опит, както и се свързват с качествата и недостатъците на българското възрожденско общество, преди всичко на слабата българска буржуазия. Априлското въстание, макар и неуспешно, е ключов момент в българската история, защото саможертвата е най-висшата форма на самоосъзнание и без нея нямаше да сме такива, каквито сме днес. Това е най-значимото послание от априлското въстание, което трябва да покаже на Европа, че българите са готови на всичко за свободата си, съзнавайки цената. Хиляди човешки животи. Но каква е равносметката от априлското въстание? 30 000 жертви, 80 опожарени и 200 напълно унищожени селища. Въпреки на успеха във военно отношение, въстанието постига основната си цел – да постави българския политически въпрос на дневен ред. Направени са опити той да се реши на масата на дипломацията, но неуспешно. Единственият изход остава войната, която за българите се оказва освободителна. Априлското въстание остава светъл пример за родолюбие и сила на духа в нашата история. То е символ на смелостта и саможертвата на българския народ. Макар да не успява да извоюва свободата, то показва на света, че в името на независимостта и справедливостта българите няма да спрат пред нищо. Саможертвата на хилядите българи герои ни учи да ценим свободата си и да помним, че тя е извоювана с много страдание, кураж и вяра. Вяра, че България ще пребъде през вековете. Благодаря. Сега ще продължим с видеопрожекцията с заглавие "Гласове от Пепълта" на Теодора Иванова, ученичко 10-ти клас към ТНГ доктор Иван Павлов Берковици. Заповядай. Благодаря. Здравейте, това е един филм за саможертвата в името на свободата. За всички майки, останали без сълзи. За бащите, водени от смелостта и вярата. За децата, пораснали за един ден. Това е разказ за една нация, която се изправя срещу съдбата си и плати за това с кръв и пепел, за да остави след себе си не разруха, а нова надежда. Не смърт, а живот в вечността. Един филм за свободата, за дълга и за България. Благодаря. Кажи човешка ценност. Но смисълът се променя заедно с времето, обществото и предизвикателствата, които са изправили хората. В съвременния свят свободата се свързва с личния избор. Правото да бъдеш себе си и да определяш собственото си поведение и собствения си път. Живеем в дигитален свят, в който свободата не е просто личен избор. Тя не е само липса на физически ограничения, а пространство за достъп до информация и лична автономност. Тя е споделена отговорност, която надхвърля границите на една нация или държава. Онлайн може да бъдем каквито си поискаме. Влизаме в ролята на велики владетели, фермери или по-войници. Строим градове, прекосяваме несъществуващи кралства. Можем да се скрием с фалшива самоличност. Свободни сме да изразяваме мнението си, не поискаме, без задръжки, защото последствия няма. И пред 150 години за българите свободата не е била даденост, нещо с което се раждаш. Тя е била мечта, най-съкровената мечта за правна собствена държава, език, идентичност. Тя е била въпрос на физическо оцеляване и национално достоинство, извоювани с целата на саможертвата. Тази жертвоготовност е движеща сила, достатъчно могъща, за да не се спре пред нищо. Българският народ е готов на всичко, само за да вкуси свободата. Хиляди заплатиха с живота си за нея. Ако можехме да ги чуем днес, ако гласовете пепелта можеха да говорят, какво биха ми казали?
Казвам се Гавриил Груев Хлътев. По-познат съм като Георги Бенковски. Не съм герой. Аз съм обикновен човек. Без образование, но със силен дух. Обичах промяната, тръпката от всичко голямо и мащабно. И затова се залових с търговията. Но човек трябва да умее да лъже, за да бъде успешен търговец. Спечелих, но загубих много. Включих се в работата на Гиргинския революционен комитет, който раздели българските земи на 5 революционни окръга, а аз се присъединих към Пловдивския. Обикалях района с моята върховата чета, изловях за непокорство, за бунт, за борба. Стотици българи до вчера просто занаячии, селяни, търговци оставиха жените и децата си, за да се изправят пред общия ни враг. В онази пролет не очаквахме чудо. Знаехме, че не можем да победим. Но искахме светът да чуе нашите 5 вековни стенания и нашият вик. Стига! Ръцете ми треперят, но не от страх, а от вълнение и надежда, че свободата не е план. Въстанието не дочака плана, който бе очертан в оборище. Аз не носех оръжие, носех хляб и криех децата. Когато запалиха къщата ми, изгоря не само тя. С нея изгоря и страхът. Надеждата остана. Не плаках. Вече нямах много загубене. В ръцете си държах 3-годишния си син и това ми даваше сила. Въстанието бе потушено. Ограбени и изгорени домове. Безпощадно и масово клане. На една страна трупове, на друга глави. Хора пищят, бягат, крият се, молят се. Ние, жени, деца, старци, се укрихме в църквата Света Неделя, в капан, без вода и храна. 3 дни. Копаехме с голи ръце в земята с надеждата да намерим вода. Хвасихме устните на дечицата с кръвта на убитите. Глад, студ, детски плач и тихи издихания. Накрая башибозуците превзеха храма. Друго не помня. Освен бледото лице, ужасът в очите на сина ми и димът, който се издигаше към небето. С него си отиваше и миналото с молитва, която никой не смееше да изрече. Свобода или смърт, това беше молитвата на коприщенци. Какво е страха пред вярата? Когато загубят надеждата, хората се обръщат към вярата. Оповават се на нея. Защото дори когато си загубил всичко, вярата, че и след най-страшната буря слънцето изгрява, те крепи и ти дава сили. В онзи мрачен ден, 20 април 1876 година, отворих вратите на храма не за да се скрием, а за да се помолим. Не за живот, а за смелост. Смелост да се борим, смелост да продължим напред, дори когато това изглежда непосилно. Смелост да се изправим пред най-големия си страх. Обърнах се към миряните и им казах: Господ е с тези, които вярват в свободата. И видях пламъците, които осветиха лицата им. После не помня, спомням си само как с пролятата кръв страхът се изпари. Превърна се в решителност и вяра. Вяра, че България ще възкръсне от пепелта. От Батак съм, Чичо. Знаеш ли Батак? Там зад горите. Много е далече. Нямам татко, майка, аз и съм сирак. И треперя малко. Зима дойде вече. Ти, Батак, не си чул, а аз съм оттам. Помня го клането и страшното време. Бяхме 9 братя, а останах сам. Ако ти разкажа, страх ще те съземе. Като ги изклаха, Чичо, аз видях. С топор ги сечеха, ей тъй на дръвника. А пък аз и плачех, па ме беше страх. Всички свят затриха, как не бе ги грях. Бях на 10 години. Не знаех какво се случва. Татко се събираше вечер с други мъже и си шепнаха нещо.
а мама криеше сълзите си. Очите им светаха, сърцата им горяха по-силно от огъня, който после изгори къщата ни. Всичко остана на пепел. Омразата гори бързо, но след нея дълго остава студено. Аз не исках да ставам герой. Исках да порасна. Помнете мен и всички деца, които не пораснаха. Не позволявайте на децата си да гледат огън вместо изгрев, да мразят вместо да обичат. Тогава бях малък, но виждах очите пълни с надежда. Не видях свободата, но я усетих във въздуха, в погледите в песента. Светът ги чу. Те нямаха медии и социални мрежи, но гласът за свобода винаги е силен и отекващ. Ние сме ехото. Ние сме бъдещето, за което са мечтали през април 1876 година. Априлското въстание не е минало. То е памет. Днес, с признание и гордост, говорим за онези, които заплатиха с животите си за свободата на днешна България. Когато един народ получи свобода, той е изправен пред предизвикателството сам да определя пътя на бъдещето си съществуване, правата и задълженията на всеки член от колективната общност и да носи последствията от своите избори. Задача, която понякога се оказва по-тежка от извоюването на независимостта. Къде да поставим границата между личната свобода на човека да прави избор, да изразява мнение, да преследва собствените си интереси и да действа в съответствие с собствената си воля и свободата на колективната общност. Днес, когато разбираме свободата като правя каквото си искам, нека си спомним философията от просвещението, за които свободата е съзнателният избор да споделим част от правата си, за да живеем в сигурно и справедливо общество. Свободата съществува там, където има отговорност към другите и уважение към общите правила. И нека не забравяме, че свободата не е подарък, тя е висша човешка ценност. Тя е избор. Избор да пазиш спомена за саможертвата, която промени съдбата на цял народ. Онези гласове от пепелта оттекват в нас и не задължават да я пазим. Аз съм глас от пепелта, а ти цениш ли свободата и какво би направил за нея? Бях. Наистина, прекрасни сте. Мисля, че тук аплодисментите трябва да са за научния ръководител. Предлагам да видим и последната презентация на Неджел Рачкова от 11 път клас на ПГ Върховица на тема Младен Павлов, единственият посещаващ на Ботевата чета. Научен консултант е госпожа Петя Герова, преподавател по история и цивилизация в ПГ Върховица. Заповядай, Неджел. Здравейте, казвам се Неджел Рачкова и съм ученичка от 11 Б клас на Лесотехническата професионална гимназия в град Берковица. Избрахме темата за Младен Павлов, козлодуйското даскалче, защото вярваме, че историята не е разказ само за най-видимите герои. Тя пази спомена и за онези, които остават сянка, но без които нищо велико не би било възможно. Ние сме от Северозапада, регион, който остава в страни от априлското въстание. И точно за това за нас е важно да кажем, че и тук е имало смели хора. Не много, но истински. Младен Павлов е един от тях. Учител, който избира да не бъде само свидетел, а част от историята. Като определя мястото за дебаркиране на кораба Радецки, посреща Ботевата чета и пази спомена за тези дни. Гледайте се в Младен Павлов, лице, изсечено от време изпитания, които не са го сломили. Медалите на гърдите му са белези на дълг, на вярност и на преживяна история. Това е човек, който сякаш е останал да живее по-дълго от нас. Не по случайност, а по мисия. Да пази онзи неугасващ план на Ботевото дело и идеали. Роден на 14 март през 1858 година в Видин. Снимката показва семейството на Младен Павлов, на Павел Калинов, бащата на Младен Павлов. Семейство от стабилна социална среда и уважение към реда и образованието и със сигурност изиграло роля в формирането. Началното си образование получава във Видин, а след това в Белградската духовна семинария. Не я завършва.
разочарован от братята сърби, които му се видели шовинисти и врагове на нашата народна кауза. Премества се в Габровското училище. В Рим, Враца, има свидетелство на Младен Павлов за завършен 3-ти клас. От него се вижда, че е бил много добър ученик. Единствената по-слаба оценка е била по математика. През втората година е изключен набързо и оттам, защото, както сам казва, увлякох се в бунтовническото движение. След това младежът се опитва да стане учител в село Бреница и в Кнежа, но влиза в пререкания с турските власти и отново е принуден да напусне. През есента на 1875 година е назначен за учител в Козлодуй. Тук също не стои мирно. Пише жалби до официалната власт против събирането на данъци и пак успява да си спечели врагове. През цялото време събира информация за турските войски в областта и е предава на Резолюционния комитет в Букурещ. Така той трайно свързва съдбата си с този край и записва името си като част от четата на Христо Ботева. Ботевата чета се превръща в трагичния финален акорд на априлското въстание. По план, четниците трябва да стигнат до Враца и оттам да дадат силен тласък на националното въстание във Врачанско. Младен Павлов играе важна роля в избора на мястото, където четата трябва да слезе на Козлодуйския бряг. В края на 1875 година Ботев изпраща Спас Соколов и Иваница Данчев, помощник апостоли във Врачанския революционен окръг, да огледат брега. Младен Павлов е привлечен за техен помощник и дава предложение за място. Участието ми в четата на Ботев изобщо не беше случайно. Аз бях предупреден за това епохално дело и аз трябваше да служа като пътеводител в това отношение. Тоест, аз трябваше с особен сигнал да посоча къде ще дебаркира четата, пише Павлов. Поставена му задачата да следи движението на пътническите кораби, както и това на турската гранична стража. Младото даскалче започва ежедневно да извежда учениците си до избраното място в часовете, които са свързани с преминаването на кораби. На 17 май 1876 година четата слиза на Козлодуйския бряг. Очаквало се местните жители да се присъединят към революцията, но това не се е случило. Този ден даскала отново извежда учениците си, но ги освобождава по-рано и подготвен с кърпа, закрепена на висок прът, застава на определеното преди това място. Той е единственият местен, който посреща четата. Когато четниците слизат на Дунавския бряг, Младен Павлов къса феса и извика: „Да живее България!“ и тръгва с тях. Че даскалът е единственият, който ги посреща, пишат в спомените си няколко Ботеви четници. Спас Соколов, Никола Кювчуков, Димитър Тодоров и Никола Бретенов. И тук е редно да кажем, че още 16 човека от Врачанския революционен окръг са се присъединили към четата. Четата поема тежкия път към Балкана. Най-важното сражение в този етап е при Милинка. Битката продължава часове, а според даскала командата на Ботев била: „На месо, момчета!“ Павлов участва в тази битка. След нея четата успява да се измъкне и продължава пътя си към Балкан, но без очакваните попълнения от нови хора и с тежки загуби. В своите спомени Младен Павлов разказва, че малко преди смъртта си Ботев го изпраща лично да търси Стоян Заимов във Враца. Заимов отказал да говори, а даскалът така и не успял да се върне при Ботев. Ден по-късно научил, че поетът е убит, а четата се е разпръснала. Тогава Младен Павлов се насочва към границата с Сърбия, но е заловен в района на град Браковица. След изтезания, няколко съдебни процеса и затвори, успява да избяга в Румъния. По време на руско-турската освободителна война е преводач и водач на румънска войскова част. Взема участие в освобождението на Оряхово. След 1878 година е служител на съдебната система, за кратко кмет на Козлодуй и адвокат. Младен Павлов е най-ревностният пазител на паметта на Ботев. От първите години след освобождението до края на живота си участва в Ботевите тържества. По негова идея са поставени камък на мястото, където на брега слиза четата, първият опълченски кръст от акациево дърво на Козлодуйския бряг през 1878 година, както и каменен оброчен кръст, поставен през 1882 година. Той е един от инициаторите за издигане на паметникът на Козлодуйския бряг.
В края на живота си живее в село Долни Вадим. Умира на 13 октомври 1935 година. Домът му е дарен за обществени нужди и в момента е етнографска сбирка. Автор е на книгата «Мемуари. Кратки бележки и с моя живот». До края на живота си продължава да описва споменици в тетрадка, дарена на Рим Враца, от неговия внук, професор Гочев. Дарението съдържа документи и снимков материал, част от които видяхте днес и се публикуват за пръв път. Младен Павлов подкрепя версията, че Ботев е бил убит след скандал за страх и пари, а не в битката с врага. Награден е със сребърен кръст 4-та степен и орден Свети Александър. Делото на Младен Павлов продължава да вълнува и днес със своята последователна защита на Ботевата памет. И до днес актуално звучи неговата формула за свобода чрез просвета и борба. Според най-задълбочения изследовател на Ботев, професор Бурмов, Младен Павлов и от малцината съхранили автентичните Ботеви идеи. На последната страница от книгата си пише: аз не мога да дам друг съвет на българите, освен тоя. Пазете като зеницата на окото си идеалите на Христо Ботев. Историята не се прави само от великите имена, които помним. Тя се прави от хората, които в един единствен миг избират дали да станат част от нея или да останат зрители. Младен Павлов е направил избор. И точно този избор го е оставил в историята редом до Христо Ботев и неговите четници. Защото отечестволюбието не е да говориш за родината си, а да действаш. Благодаря ви за вниманието. Специални благодарности на музейния специалист Нели Тодорова от Рим Враца, която ни предостави ценните снимки. И огромна благодарност на моя ръководител, госпожа Петя Генова, за подкрепата и доверието. Благодаря. Огромна благодарност и от нас, от целия ни екип, за вас, млади хора. Заповядайте. Амир и как беше другото момиче? Заповядайте тук. Малък скромен подарък за спомен от днешното честване. Заповядайте. Много ви благодаря още веднъж. Благодарим ви, че днес бяхте тук с нас. Заедно чествахме 150 години на Кръмско въстание. Заповядайте да разгледате и нашата изложба, която се намери в първияташка изложбената зала. Бъдете живи и здрави и до нови срещи! Благодаря.